не съжаляваем. Нали, защото орица и някои сме, и на нас няма да има. Защото моята майка едно време на 12 години избягали от Турция, 13-та година избягала. И като бегала, босичка, дебедос босичка, и се стрепнала, и нофтото е изфръкнало от крачето. И текнало кръв в крака и стенала на пато да реве. И ревала на пато. Обаче турали пръс да спрат кръвта. И баща е водили на бяла кобила дядо кръстю. А че га качили на кобилта, в разбагашо, та куртолясала. Ми да ти разкажа. Аз видях тук на портата. И обаче те идат отдолу. И малките дечица, прата, плачат горките. И идат. И аз по-нашо ги питам, защо плачате? Сакам, че ще ми продумна децата. Ама не, той един вика, не кай, не, не. Е, Боже ми сега, викам, нека да сена тук, сена на дъската. Аз искате ли, викам, да идете? То така каза. Така, аз му викам така. И те викат така. Додев, имах нарязан хляб, имаше и сирени. Взимах цялия хляб. И изля навънка, и сиренцето взимах. И на всяке едно детенце. Даже и на стара баба имаше, и на нези дада. Тя ме прегърна горката. Ме прегърна ме изортова пътяна. Аз не разбирам. Не мога да га разбера ком е дума жената. И те викат, София, София. Викам, далеко много. Много река далек. София. Бива, викам, отивайте в София. Вама чичови, синове, мар заради рада хубава. Заради китка смелюва, мари смелюва, смелбо силкова.